Бабо не може да... Яма, бабо! Виж котката! Видим Така, сега папа ще снимам, а да видим дали ще стане нещо. Така, аз снимам име си, да не безиш. Калбо снимал далеко, обаче трябва да знаеш, че много хубави снимки. Бе, толкова снимам, че да видим как се изкара в това. Още един път ми се струва. Не, това готово. Его сега снимам и какво има сега. Стани обиколи, снимай къде има. И като снимаш, натискаш Като да спреш, ей тук долу. горно. Добре, чакай, че снимаме обратно. Къде какво? Ето тук ще снимам тия рози. А много красота. Не, но да стоиш. Снимай. Сейчас. Гледай. Наргян снимай. Ама не справи пръса на камбър. Това вече това снимаш. Миши! Ай, он гледа тя. Миша! Мишко! Абе, нещо... Ще има. Миши! Айде, Марке, чао. Я, сега? Но още мръда. Ясно, горе. Горе пише, водачи. Къде е нарисувано? И то почва снима, и като покажа този знак статия. Например, речеш да снимаш и натискаш тук. Да, и кога искаш да спреш е тук на този бутон. Къде е квадратчето? Тук. Да, така на снима. Вали децата са студени. Ще му удари бейгот. Я смисти. Але го золи. Миша! Спираме.